Ето какво за последните 3 месеца успяхме да събереме и да обработиме с другите доброволци. Едно доста добро количество чувалчета. А тук представляват 24 чувала с прозрачно PET. Това са също 14 чувала с синьо PET, 3 чувала с зелено PET, имаме 11 чувала с капачки, почистени при това, и също така имаме 8 чувала с намачкани кенчета. Колко килограма ще излезнат, ще се пролети чак като отидем и ги премериме в базата на Екопак. Това са нашите чували и сега ще ги меряме, ще ги качваме на кантара в мястото за рециклиране. Кенчета 46 кг, капачки 119 кг, синьо PET 37 кг, зелените са 8 кг. Една партида бяло PET излезе 40 кг и още една партида бяло PET 28 кг. Перфектно! Ето това са бележките за Пучо. Клапсора даваха реално 124 лева. А от дарения дойдоха още 20, 40, 60, 70, още 100. Реално останаха 224 лева. Здравейте! Искам да направя дарение към фондация Капачка за бъдеще. 224 лева. Имате ли техната IBAN? Добре, сега ще ви го продиктувам.